Кан изпраща тайно писмо на Хан Де една година след тяхната раздяла. Тя го открива в момент на самота във Венеция. Съдържанието е шокиращо, това не е завръщане към любовта, а неговото най-дълбоко съжаление. Писмото разкрива, че истинската причина за края не е била ревността, а една тайна, която никога не е била споделена. Приятели, Хан Де е оставила драмата зад гърба си, история 20, и възстановява живота си. Но съдбата й подготвя последна, жестока изненада, писмо от Кан, написано, когато любовта им все още е била жива, но предназначено да пристигне твърде късно. Какво е написано в тези думи от миналото, които заплашват новооткритие и покой? Абонирайте се за канала и активирайте камбанката. Подкрепете ни с Супер Танкс и Супер Стикър. Оставете, харесва ми и коментирайте, постъпил ли е правилно Кан, като е написал писмо с едногодишно закъснение, или това е последен акт на манипулация. Да започваме. Една година след последната комуникация с Кан, бележката за изцеление, Хан Де беше приела роля в международна филмова продукция с снимки във Венеция. За нея градът на каналите беше идеалното платно, върху което да изрисува своята новооткрита свобода. Тя вече не беше обсебена от миналото, беше съсредоточена върху кариерата си и емоционалната си стабилност. Тя нае малък апартамент с изглед към големия канал. През първите дни се опитваше да свикне, като спокойно разопакуваше малкото лични вещи, които беше донесла със себе си от Турция. Един следобед, докато ровеше сред сценичните предмети, оставени от предишните наематели в стар резбован скрин, ръката й докосна нещо твърдо и скрито под кадифената подплата. Това беше плик, пожълтял и плътен, без адрес на подателя. На предната страна имаше само две неща: името на Хан Де, написано с безпогрешния почерк на Кан, и дата, изписана с молив, 2105 XXXX, да се отвори точно след една година, ако вече не съм с теб. Хан Де почувства, че ще припадне. Датата съвпадаше с седмицата, в която раздялата им беше станала официална. Кан беше написал това писмо насред техния хаос, знаейки, че ще бъде получено само ако раздялата им стане окончателна. Тя изтича навън, търсейки свеж въздух, но писмото я дърпаше обратно. Това беше призракът на Кан, послание от миналото, което заплашваше настоящия и покой. Той сам го беше написал, може би го беше скрил в къщата във Венеция, където някога бяха мечтали да живеят, или го беше изпратил на своя мениджър с точни инструкции за отложено доставяне. Хан Де си спомни последния си акт на освобождение, изгарянето на бележката за изцеление. Този акт я беше спасил. Можеше просто да унищожи и този плик. Да изгори този призрак, преди да може да й навреди. Докато се канеше да запали запалката, любопитството й, онази токсична част, която все още се криеше в нея, я спря. Това писмо не беше упрек като бележката за изцеление. То беше написано в болката и тайната на Кан. Можеше да съдържа ключа, не към манипулацията, а към истинската причина, поради която я е напуснал, отвъд ревността. Хан Де пое дълбоко дъх, седна на перваза и реши да се изправи срещу призрака. Не можеше да изгори една истина, написана преди година, ако наистина искаше да продължи напред. С треперещи ръце тя отвори плика. Вътре нямаше думи за любов или ревност. Писмото беше кратко, написано с нервен почерк. Хан Де прочете първите редове, които не говореха нито за Демет, нито за Айлин, а за една никога не подозирана професионална тайна. Хан Де, пиша ти от твоето бъдеще, защото не съм достатъчно силен да ти го кажа лице в лице. Ти мислиш, че проблемът е моята ревност или Демет. Но проблемът съм аз и тихата болест, която криех. Не можех да бъда до теб, защото щях да те унищожа. Хант продължи да чете писмото на Кан, седнала на перваза с изглед към канала. Почеркът беше горчива изповед, лишена от романтична драма. Кан разкриваше. Тихата болест не е физическа. Това е синдром на хроничното напрежение, който ме разрушава. След години слава и обсебеност от съвършенството, умът ми се пречупи. Страдам от панически атаки, толкова силни преди всяка важна сцена, че понякога дори не мога да дишам. Това състояние не се лекува, може да се контролира, но изисква маниакален контрол върху всеки аспект от живота ми, особено върху емоциите. Хант остана без дъх.
Мъжът, когото беше възприемала като егоистично ревнив, всъщност беше професионалист, ужасен от собствената си крехкост. Тя беше мислила, че неговата интензивност е страст, а не борба да диша. Не можех да ти го кажа. Ти беше моята страст, най-голямата ми слабост. Ако бях останал с теб, твоята емоционалност и нуждата ти от пълна откритост щяха да разкрият моята слабост и да влушат синдрома. Не съм ти изневерявал с DMT. Помолих я за помощ. DMT се е борила с собствените си демони в този бранш и разбира, че единственият начин да оцелееш е ледена дисциплина. Тя е моята броня, моят професионален партньор, за да скрия болестта си от света. Използвах я, за да се скрия от теб, за да те предпазя от своя срив. Хант осъзна, че ревността и параноята й са били напълно погрешни. Кан не е изневерявал, той се е самоунищожавал, но по стратегия. DMT не беше съперница, а таен пазител. Най-голямото ми съжаление не е, че те напуснах, а че те накарах да вярваш, че ти си проблемът, че твоята ревност е причината. В действителност моята слабост беше нашата присъда. Сълзите на Хант намокриха хартията. Омразата и гневът се разтвориха в дълбоко състрадание и чувство за вина, че е преценила погрешно страданието му. Хант взе телефона. Забрави уроците от терапията и обещанието за мълчание. Тази истина трябваше да бъде проверена. Тя веднага се обади на Айлин, гласът й трепереше от напрежение. Айлин, това е жизнено важно. Трябва да разбереш защо Кан, на върха на кариерата си, не е имал стабилни връзки. Той спомена синдром на хроничното напрежение. Провери последните му дискретни хоспитализации, всичко. Моля те, трябва да ми кажеш дали е вярно. Хант беше нарушила мълчанието. Писмото, предназначено да я освободи от миналото, вместо това е хвърли в нов, още по-болезнен хаос, този път воден от вина и желание да поправи стореното. Мирът на Венеция беше свършил. Хант чакаше нервно във Венеция. Спокойствието на лагуната рязко контрастираше с емоционалната буря, която бушуваше вътре в нея. След 2 дни на мъчително мълчание Айлин се обади обратно, с напрегнат и предпазлив глас. Хант, не беше лесно, но проверих, започна Айлин. Неговите движения, внезапните му отменяния. Имало е частни кризи и дискретни хоспитализации в Милано и Рим. Не става дума за наркотици, алкохол или любовни скандали. Документите, които видях, действително сочат тежка форма на сценична тревожност и синдром на хроничното напрежение, както той го нарича. Неговата обсебеност от дисциплината е единственият му защитен механизъм. Той е прав, Хант. Не те е напуснал заради DMT, а за да се спаси и да не те повлече в своя ад. Потвърждението удари Хант силата на приливна вълна. Цялата драма около раздялата им, цялата и параноя, се оказа отклонение от скритата болка на Кан. Тя не беше предадена, беше държана на разстояние, за да бъде защитена. Чувството за вина на Хант беше смазващо. Тя беше обвинявала Кан, че е чудовище, докато той е водел невидима война сам. Усети непреодолимото желание да се извини, да предложи подкрепа. Искаше да му покаже, че вече знае истината, че е до него. Хант написа кратък имейл, не до менеджера, а до стар спешен адрес на Кан, за който знаеше, че се следи само при кризи. Кан, намерих писмото. Знам всичко за синдрома. Толкова съжалявам, че съм съдила страданието ти. Не трябва да си сам в това. Аз съм тук, ако имаш нужда от приятел. Разбирам те. Натисна, изпрати, знаейки, че това е последният път, когато нарушава мълчанието. Не търсеше любов, търсеше изкупление. Отговорът не дойде с дни, а когато дойде, не беше имейл, а кратко, студено телефонно обаждане от непознат номер, с променен глас, за да звучи неутрално. Хант веднага разбра, че е Кан. Не трябваше да нарушаваш мълчанието, каза гласът, равен и лишен от емоция. Писмото беше моето сбогуване, не твоята покана да се върнеш. Кан, моля те, аз просто исках. Искаше истината. Получи я. И сега трябва да я приемеш. Това писмо беше за бъдещата Хант, за да се излекува от нуждата от драма. Не беше покана. Аз избрах да нямам слабости, Хант.
Ти си най-голямата ми слабост. За да оцелея, трябва да останеш мой призрак от миналото. Не ме търси повече. Връзката прекъсна. Това беше най-категоричният, най-болезненият отказ, защото не беше воден от гняв, а от страх. Кан не искаше Хант да го види уязвим. Хант остана сама във Венеция, вече не с гнев от предателството, а с горчивината на съжалението за страданието на Кан и за това, че не го е разбрала. Тя осъзна, че Кан е платил най-високата цена, пожертвал е възможността да се излекува чрез любов и подкрепа, за да спаси кариерата си. Хант не можеше да го спаси, само Кан можеше, а той беше избрал изолацията. Хант завърши снимките във Венеция. Напусна града не като обичана, а дълбоко в мир. Гневът от миналото беше изчезнал, нейното изцеление вече не се основаваше на приемането на нечия лудост, а на разбирането, че любовта понякога приключва заради тихи болести и отчаяни решения. Хант беше открила най-истинската форма на любов в Кан, любовта, която се жертва, за да защити другия, дори ако това означава да бъде намразена. И Хант най-накрая беше свободна да обича и да живее стабилно, уважавайки мълчанието, което Кан беше наложил за доброто и на двамата. Приятели, скритата истина на Кан пренаписа тяхната история, превръщайки предателството в жертва. Неговата тиха болест го осъди на живот в професионална самота. Хант намери мир, но носи със себе си горчивото съжаление, че не го е разбрала. Кой страдаше повече в тази трагична истина? Споделете мнението си в коментарите и се абонирайте за канала.